Здравейте всички зрители, особено на тези от вас, които очакват видеа за мотори. Наближава вече сезона, днеска сме 16 или 17 март. Завидите надясно, защото надясно ме очаква новия мотор. Ямахата се продаде и сега отивам да купувам друга Ямаха, обаче тя ще бъде малко по-специална, малко по-различна. Искам да пробвам нещо малко по-така. Ще го видите след малко какъв точно мотор си взема. Това лято ще карам с него. Малко състоянието какво е. Тук счупени пластмаски. Тук е липсват. Тук също не има нищо. Това е скъсано. Таблото не работи. Огледала няма. Слюдата момчето я даде. И стоп няма. Всичкото това нещо в Speed Max Power при момчетата, където правят 34-ката, те се занимават и с T-Max скутери. Те ме навиха да взема T-Max-а и при тях ще се занимаваме с възстановяването на този T-Max. Пак е Любчо в кадър, защото пак сме в Speed Max. Любчо, вие и мотори ли правите бе? Правим. Правите всичко? Всякакви. Къв специалист си ти? Що ми и мотори и коли правиш? Любчо ги разбира нещата, защото в Speed Max правят много T-Max-и, нали така? Да, баща ми и аз сме администратори на групата T-Max Club България в Facebook. Некой, ако има T-Max за ремонт, значи пак тук трябва да дойде при вас. Всичко, що се движи, общо взето го ремонтирате, нали така? Да. Добре, видяхте този T-Max, значи да ви разкажа историята, защо е в това състояние, защото е влачен от камион за Букук. Да, беше подпрян леко. Бил е паркиран на тротуара и камиона, когато прави завой с лапата, го хваща и го завлачва със себе си и всичките пластмаси, както го виждате в момента, всичко е счупено. И вече колко няколко седмици събирахме части. Да, бяха доста изпочупени пластмаси по него. Вече всичко е тука, табло не можахме да намерим, обаче го възстановихте. Да го възстановим до някаква степен, няма да има оборотомер, но за сега ще е така, докато намерим друго. Скоростта ще показва всичко и показва. Централното екранче също ще работи. А вие нещо правихте ли по... Сега ще се занимаваме с външния вид, а по техническата част нещо направихте? По техническата част имаше проблеми с стартера, не изхвърляше бендикса, давахме го, стартера е ремонтиран, в момента мотора пали от раз. Няма проблеми вече с това. Имаше едно реле, което отзад правеше проблеми, стартовото, което е. И него сме го сменили, сме го оправили. И в момента няма друго. В смисъл, опалили сме го, работи, включва перки, всичко наред. Добре. Аз никога не съм карал T-Max. Фактически вече почти един месец съм собственик на T-Max, още не съм го карал. Вече с нетърпение чакам кога ще го сгубиме. За да го подкарам да видя дали ще ми хареса или не. И ти казваш, нали, мотора, то това е вечният спор. Мотор ли е T-Max-а или е скутер? По принцип T-Max е мотор във всички аспекти, според мен. И ще ти обясня защо. Първо имаш централно разположен двигател в рамката с централен амортисьор отдолу, което е както е при всички мотори. Нямаш амортисьори отзад, както на всичките скутери. Мотора се държи абсолютно като мотор в завой, при всяко едно положение. Спира като мотор във всички положения. Така че си е изцяло мотор. Добре. Еми какво? Да се захващаме за работа тогава и да го сгубяваме. Еми да. Ай. С какво ще започнем, Любчо? Ами така, първо ще започнем с страничните степенки, които се слагат преди всички пластмаси. Защото тук после редат отгоре пластмасите, които закриват рамката от двете страни. Имаш седалката се слага и една пластмаса, която закрива резервоара. Отделно страниците се слагат след това, за да може сложиш отгоре, има тук едни, наричат се бананчета им викат повечето от всичките, които се слагат отстрани, също закриват рамката.
И какво друго имаме да сложим? Имаме да подменим на седалката облегалката отгоре, защото е скъсана. Да разглобим отпред тази част, да махнем предния спойлер, който е. Да махнем счупеното от огледалата, защото тук се хващат двете огледала. Да разглобиме, да сложим таблото и слюдата заедно с още една пластмаса, има черна, която е под слюдата. И отзаде да имаме да сглобим още пластмаси, които са, тук имаш две странични, които покриват цялата рамка, една отгоре. И да сложим номера. И това е още ето. Показваме как е разпрана от тази страна. Тук отдолу винаги под седалките, не знам дали знаеш, има такова найлон, такъв, т.е. специален найлон, защото не могат да слагат кожата и до напред, след това се напои с вода, след като го измиеш. И затова се слага този найлон отдолу, за да могат да не попива водата в това време. И ще сложим сега тази. Сега ще сложим новата. Много лесно се разглобява. Има две болчета, които се развиват. Вече имаме седалка с нескъсана облегалка. Малко трябва да се позабърши и тук чисто ново. Покажи стойката, стойка за куфър също съм си взел. Стойка за куфър, която се монтира в едкова положение. Седи на мотора, държи се отзаде за рамката, тук където е стойката за номера и отгоре се паща за тази задръжка. И седи е така. По принцип аз не съм фен на стойките. Не обичам да има стойка T-Max, защото някак се губи формата, ама наистина върши много работа. Много важно, защото тук никой не ги слага като хората. Тук влиза зад е тази пластмаса и застава е така вътре. За да може си дойдат луфтовете като хората. Е, тук много често слагат дълги болчета. Тук трябва да се къси, защото иначе излиза вътре в седалката и прави... Да, ето липсва ушето и за да може фана пластмасата ще трябва да го залепа. Ще го изчакаме малко да се задейства, защото все пак му трябва някакъв период, да. Въпреки че го активира веднага. Ти ли кажеш, това е ушенцето по този начин залепено, но има да мръзне? Е, ще му сложа и отдолу, да няма как, смисъл само отгоре, но това да пил е, смисъл, ето виж. А сега съм го залепил. По принцип, не се, това с лепилото е някакъв бърз вариант за лепене на пластмаси. По принцип, за да стане като хората, това ушенце, примерно слагат всичките пластмаси се свалят, ако има счупени уши, се лепят с паялника, добавя се материал от същата пластмаса, защото ако не е същата пластмаса, няма да се залепи никога. В случая, примерно тази, ако е ABS, се лепи с ABS пластмаса. Режат се лентички и спояльника се заздравява, в смисъл добавяш материал. Отделно от това, ако искаш да станеш по-здраво, се добавя, примерно да кажем, мрежа, такава, която е, може пак да е метална някаква мрежа. Или пък, примерно, се слагат телчета вътре в самата пластмасата, за да може да стане по-здраво. Така се прави, за да стане перфектно. Сега в случая го правим просто за да може да слоим пластмасата. Ти така иначе го бъдисваш, както каза. Така че тия уши може да се направят и след това. Въпреки че това лепило е толкова здраво, че най-вероятно ще се щупи. Ето тук обаче лепилото не се щупи.
ще му редиме тогава степенките. Има две здрави такива. Тие са едни от най-тедни. В Yamaha струва 165 лева това. Едната пластмаса. Едната пластмаса. По номер идва с оцветяване. Владисана с цвета на темата. Само изваждаш пликчето, слагаш и бягаш. Е, тук като е бил удара, е тук е захванат и минава едно желязо и го е изместило с половин сантиметър и това не е ляга. Е, значи е сега като се завият всичките, няма да е толкова фрапантно. Писал, ще се вижда, че тук има, нали, така дупка, че се получава, обаче виж, не е някакво да бие много на очи. Взе ли свинската опашка? Взе свинска опашка. Купеш по свинска опашка, не става, нали? Свинската опашка решава много въпроси. Абе, универсален... не е най-добрият начин за правене на нещата, но... универсален случая... инструмент. Но в случая нямаме друг избор просто. Трябва да се лепат по-нататък, като се прави боята, бе. Сега целта е да го сгубиме, да е цялостно до такова. Да, мога. След това той покараш. Ще се сгуби пак целия, всичките пластмаси ще се оправят, ще се боядисат. Евентуално да, ако реши, че ми харесва. Защото ако установя, че не ми харесва. Останаха да, втулки, да, да намерим втулки или да направим втулки с тука, да слоеме два болта, това ще е стегнато и горе-долу мотора цял. Искаш ли да го запалим? Искам да го запалим, да. Да видим как работи. Дай малко!
Ще си е вълно. Много шумен. Малко е шумничък. Е, имаш преди, че ние сме в затворно помещение. Пушек, чеки си свиш. Ще излиза, ще излиза. Той не е работил все пак от доста време, така че. Трябва навънка, на открито да го пробвам, защото в принцип изобщо не ми харесва такива шумни. Еми, какво? Това беше? Еми да, загубихме го, сега да си го покараш и вече като решиш да се прави за боя, ще го правим. Карането обаче ще бъде в следващата серия, в която ще го покарам, ще го тествам, ще кажа какво мисля изобщо за дали е скутер, дали е мотор, дали ми харесва. Ще го пробвам и на извънградско. А сега, Любо, тогава ти ще завършиш серията. Кажи да се абонират и за вашия инстаграм, да дойдат тук да се ремонтират. Абонирайте се всички за канала на Жорката. Прави супер готини клипове. Защото ти си в тях, така ли? Не, го казвам само защото аз съм в тях. Получават се доста интересни и хората предполагам им харесват на повечето. Абонирайте се на Жорката канала, следвайте го в инстаграм, в YouTube. Та може да последвате и нас като сервиз в Instagram, имаме и Facebook страница. А, и Facebook имате? Да, имаме Facebook страница. И Facebook ще сложим също. Имаме и Facebook страница. Ние сме от Speed Max Power Garage, както всички знаят вече. И това е. Ако някой иска и има желание да ни посети, упорска ръка номер едно. И отделно от това ще дам на Жорката стикери на T-Max Club България. Ние сме администратори с баща ми заедно. Който иска и има и T-Max, винаги добре дошъл тук, така че заповядайте. Добре. Айде, чао. Айде, чао от нас.